Всъщност двете причини, поради които евроатлантическото мнозинство желая да бъде прието еврото, е на първо място, че тъй наречения резервен фонд, той ще се изсипе в държавния бюджет, където може да бъде откраднат, и той е десетки милиарди левове. И втората причина е, че когато станем членове на еврозоната, ще взимаме изключително ниско лихвени кредити от Европейската централна банка. И тогава, ако ни управляват също това крадливо евроатлантическо мнозинство, тези пари отново ще отидат там, където отива по-голямата част.